преса за сандвичи Мюлер ще печем кебабчета. Метална, тук също метална, изключително бързо загрява, сигурно за по-малко от минутка или за около една минутка препича идеално 2 филийки хляб. Мощна скаричка, много добра, малка, компактна, страхотна. Сандвичите стават изключително бързо. Тук в долната част има едно пластмасово контейнерче, ето така, като се измъкне, където се събира мазнината. Дали ще успея да го измъкна? Не мога да го измъкна в момента, но ето тук се намира пластмасово контейнерче, което се събира мазнината. Ето тук през тази дупче се изтича. И така сега ще изпечем кебабчета. Ето вижте, доста добре са се изпекли. В момента съвсем леко съм ги притиснала. Сега ще ги завъртя така. Предполагам, че това е тефлоново покритие на скаричката. На този размер скаричка идеално 2 филийки хляб ето така застават и може да се изпекат 2 сандвича. Страхотно! Доволна съм от скаричката, много ми харесва. Купена е преди около месец, може би, и не се решавам да ви направя едно ревю на тази скаричка. Сега дойде моментът да ви покажа. В случай, че искате да си купите някакво такова тостърче за вкъщи и се чудите какво, давам ви обратна връзка за този модел. Дръжката е метална и е хубава. Не се нагрява, когато скаричката е включена. Тук тази част е нагрята. Това е нормално. Също е метална. През това време, през което сме използвали, съм изключително доволна. Така, сега ще обърнем нашите кебабченца. Ето така, но всъщност май нямат нужда. Те леко са се свили. Ето тук се вижда, че е суровичко. Нормално. Ще го оставим още да се пече. Смятам, че ще се изпекат изключително добре. Просто им трябва малко повече време. Така мина време, завъртях ги няколко пъти и искам да ви кажа, че са много добре изпечени. Ето, дори разчупих едно кебабче. Много добре изпечено от всякъде, ароматно. Така, мазнинката сега смятам така да я обера, като препека 2 филийки. След което ще изпека и тези кебабченца. Мисията е успешна. Тук, понеже това е тефлоново, изключително лесно, ето така с една салфетка, когато е изтинало, ще се чисти. Сега ще оставя да се припекат филийките.